са малко по-различни. О, айде, дай още малко лаудове тук. И продължавай да удряш и да трупаш коефициент тук. Тия лаудове ще се свържат ли нещо заедно? Так. Оле, даже не удряме това, гледай какво става. Дай някакви портокали тук нещо. Айде, бе! Още. Добре, бе, добре. Гледай какво става сега. Казах ли аз, че искам на първия стрим да гръмнем с нещо? О май гад! Гледай какво става. Сега ще ударим максималната печалба. Удари! Още! Продължавай да ги въртиш. Давай ягодите сега. Гледай какво става. Значи, Ивачи една ракийка имаш от мене. Вихрен Колев, благодаря. Haide mă, bun mă, bine mă. Mai ziceți ceva, mă? Ah, nice. Das dreimal noch, Alter. Guter Base gemäht. What the fuck? Ach du Scheiße. Oh! Great Odin's Raven! 6700. What the fuck?